И здравейте, здравейте отново. Мисля, че е втора, трета част. Какво направи, бе? Ай, взимаме диаманта, хора. Не диаманта, а тази пушка. Мисля, че ми е първа част. Май. Ама не знам. Май не. Ба, много е як тоя. То ще убия. Или пак е тоя. Сега го убивам. Искам да е по-официален убийство. Не можах да го застреля. Оле! Избяга тоя! Някой друг има ли? Лелейте. Да видим къде е това. Окей. Ето го. То му мигнаха краката, като паднала. Като пастичка умигнах. И между другото, че кашлям. Так. Повторен гей. Ето го, ето го. И го той тапак. Не мога да го убия, че бяга.
Сейчас ще му разбивам муртрата. Той е. Приятелката ли дойде? Не. Е, сега свършвам, баба, и чакай. Не, не можах да го убия. И чао, хора, това беше от мене.